Здрасти, приятели, днеска ви обещах, защото ще направя един клип с футбол чалъндж, но не можах, днеска останах от училище за това, за да ви направя един клип. И сега не съм много добър по топка, но по футбол, но ще се пробвам да мога. Чакай. Понеже няма кой да снима, Марин го няма, моят приятел или други приятели, защото всеки днеска е на училище и затова баба ми днеска ще снима, колкото ще покажа. Някой друг път пак ще направя клип, но сега да започвам с дълго, 3, 4, 5, но от 5 това ще мога. И така, също бях направил клип. С това направих къща с коли. Аз пак ще заснема част от клипа, който бях направил напреди. Мисля, че дали ще мога да го направя. Не знам. И сега ще ви покажа последното, защото ще спирам клипа, защото нямам време. И чакам странно дори всеки момент. И нека да завърша клипа. Чао!